Преминаваме към 5-тия месец. Тук съм си отбелязала, искам да седя, искам да скачам, искам да стоиш при мен. На около 5 месеца бебетата започват да стават много свръхвъзбудими, крещящи, викащи, ау, майката излиза, те пищят. Това е времето, в което може да купите бънджи, ако сте фенове на разните неща. Аз харесвам бънджитата, които се закачат на касите на вратите, ако касите на вратите са ви достатъчно здрави. Това е работа на таткото да провери. Сега, не харесвам бебетата да бъдат оставени в крокодилки и бънджита, но мога да ви кажа, че 5-минутно оставяне на бънджи ще ви гарантира едно пишка. Защото да си цял ден с бебе означава понякога наистина да нямаш време да отидеш да си изпишкаш. Обикновено това е времето, в което ръцете ви започват, нали, пак казвам, че винаги е добре бебето да е обърнато към вас, то започва да подскача във вас, да се отласква, иска да седи и стои през цялото време на коремна преса. 4-тия месец ще е времето, в което бебето ви ще започне да си вдига краката, а 5-тия месец е времето, в което ще започне да си лапа краката. Хваща ги и ги навира в устата си. Това е нормално развитие. То е част от подготовката за бъдещото сядане, така че позволявайте на бебето да си хваща краката и да ги лапа. Най-често момченцата ще открият половите си органи, ще започнат да си ги хващат и да си ги разтягат като едни ластици. Това също е подготовка за така наречената, за отпускането на кожата на препуциума, понеже пишките не бива да се забелват. Момченцата, като си ги намерят сами, почнат си ги дърпат, те се поразтягат. Между 7 и 9 месец кожата на препуциума се отпуска и от само себе си оголва между 1/3 и 2/3 от главата на пениса. И след това време вече може да се консултирате с детски хирург-уролог и да видите дали има нужда да се подръпне лекичко кожата, но не преди това да сте правили 100 неща. Така че част от моторното развитие е хващането на краката и занасянето им към устата. Не изпадайте в шок, че бебето ви се смуче палците на краката. Това е нормално и пак казвам, подготвя го за бъдещото седене. Стоянето на коремна преса, те се набират и стоят на коремна преса, стартира още от 4-тия месец. Ако бебето ви в този момент, ако, нали, така, страхливите мами правят така, че на 5 месеца бебето им още е в така наречения зимен кош, т.е. лежащия кош на количката, което не е редно да се случва. Още след 3-тия е добре да го сложите в така наречения летен кош и леко да има повдигане на гръбчето и бавно и полека да може това гръбче да се повдига още повече. Иначе бебето ви ще скучае в количката, ще плаче, няма да се чувства изобщо добре на разходка и разбира се, много по-добрия вариант винаги е да го носите. Но пак казвам, ако сте върли фенове на количките, много ви моля, отдавна трябва да сте му сложили летния кош и да сте му помогнали да е по-изправен. Иначе ще видите как в един момент то ще се хване за бордовете на лежащия кош и ще се надигне и ще се изправи. Бебето ви надигне ли се само и седне ли само, моля ви, не го бутайте. Най-обичам да взема да ми обяснят как то трябвало да седи на 6 месеца, преди това не можело да седи. Пълни глупости. Ако самостоятелно седене е това, в което при тази позиция тежестта на главата пада на опашната кост. Всичко друго, подпряно във вас, гушнато във вас, вие сте го прихванали, тежестта на главата се обира от вашата ръка. Това на 2-месечно бебе не е седене. Това е подпряно бебе. Нали, нека си изясним какво означава седене. Седене е сам върху твърда повърхност, тежестта на главата пада върху опашната кост, започват промени в гръбначния стълб и в извивките на гръбначния стълб. Докато това не се случва, бебето не седи, то просто е подпряно във вас и няма проблем да е подпряно във вас. Така че осигурявайте му правилното развитие. На тази възраст моториката е много по-бързо развиваща се. Бебетата, които ще надават по-слабичко, но пък са много с фина моторика добре развита, ще могат да правят и по-различни неща от другите. Спрете да сравнявате децата си помежду си. Спрете непрекъснато да се мерите кое какво взело, как хваща играчката, какво прави. Просто го следете. На тази възраст е добре вече да може да придвижва предмети към устата си, да не крещи на всички, които иска, а да може да посяга и съзнателно да си ги взима. Обикновено при навършен 5-ти месец и започнат 6-ти, демек 5 месеца и 1 седмица, бебето ви вече може да започне да показва леки признаци на захранване, на готовност за захранване.
Сега стигаме до 6-тия месец, където заедно с някакви базисни неща за захранването, много кратички, разбира се, защото аз първо имам личен вебинар за захранване, заедно с доктор Бояна Петкова. Второ, това е много дълга тема, не можем да я засегнем по никаква форма, но ще ви покажа козметиката на Мостела за атопична кожа, защото обикновено се счита, че при начало на захранването започват проявите на атопична кожа. Така. И в 6-тия месец съм си написала дай ми да ям, плюене и започване на поставяне на бебето на гърне. Започвам отзад напред с гърнето, защото обикновено на много родители това им е много важна тема. Сега, аз ви споменах в началото, че човек е единствения бозайник, който отглежда малкото си в екскрементите му. Това означава, че сте хванали бебето, че държите бебето в гащи. Естествената бебешка хигиена е един момент, в който вие издържате бебето над легенче и то започва да пишка и да. Ако ви се струва твърде сложно, въпреки че няма нищо сложно, аз съм се отглеждала второто дете така и въобще не е драматично сложно. Ако ви се струва твърде сложно на 6 месеца, със сигурност трябва да го сложите на гърне. Защо? Защото когато правим неща за порастването на детето, ние е редно да следваме неговите прозорци на израстване. В 6-тия месец бебето ви му се отварят чакрите, му се отварят два прозореца, такива, които са свързани с храненето. За храненето ще си поговорим съвсем след малко. И такъв, в който то вече иска да седи. Седенето е на дневен ред. Тогава може да слагате бебето на гърне, седнало. На него тази позиция ще му харесва. Това променя визията, променя въобще как изглежда света и бебето ви ще стои на гърне. Ако започнете да използвате гърнето при 8-месечно бебе, ще имате много голям проблем, защото 8-месечното бебе вече пълзи и започва да иска да се изправя, което означава, че в мига, в който го сложите на гърнето, то ще става. Когато бебето ви е на 8-9 месеца, тогава е редно да сложите голямата тоалетна, да сложите седалка там и така. Но на 5-6 месец е времето, в което може да запознаете бебето с гърне. Пак казвам, и на 5 месеца може да го слагате на гърненце, лекичко придържайки го, може да слагате гърнето в скута си, ниско долу и да придържате бебето на гърне вътре. Няма никакъв проблем това да се случва. Обикновено е добре да слагате бебето на гърне преди хранене, след хранене, преди сън, след сън. Това са ви 4-те условия. Най-лесно тогава ще го хванете. Ще видите, че първо по-малкото бебе се радва на факта, че е поприседнало. Второто, което е, когато се научи да прави неща извън гащите, то ще е щастливо, защото никой не обича да живее в аква. Така, сега, да минем накратко към базисните неща за захранване, които е добре да знаете. Захранването не е нахранване и то е запознаване на бебето с нова храна. На 6-месечна възраст дъвкателният апарат на бебето ви е достатъчно развит, за да прави мачкащите движения, но няма преживните. Тоест, може да му давате парчета, не малки парченца, големи парчета. Може да си вземете книгата на Мария Нориега за хранване водено от бебето, която е феноменално добра. Да си ядете, да му давате да яде парчета, без да се притеснявате, че ще се задави, защото всичко това защото ще бъде изплюто това, което го дразни. Да знаете, че храненето с парчета е част от развитието на психомоториката. Тоест, винаги казвам така, ако дете на 1 година яде пюрирана храна, има два проблема. Първия му проблем, два, вижте кои два просто съм извадила, те са много важни. Първият проблем на бебето е, че е назад в психомоторното си развитие, което означава, че не умейки да може да върти езика си и да се справя с неща. Хич не е хубави работи. И втория проблем, не на шега остане средния пръст на него, втория проблем е, че това бебе има много луда майка. Всички ние се притесняваме от задавяне. Няма нито една ходеща жена на тая планета, на която да върви и да казва, бе, не ми пука, че ще се задави, то ще го изплюе. Всички изперкваме от мисълта, че бебето може да се задави. Но всъщност, когато е правилно премерена храната и парченцата не са малки, такива, които могат да му залепнат за непцето, такива едни, примерно, мек хляб може да му залепне за непцето и да получава позиви за повръщане непрекъснато. А са едни хубави, готини неща, които бебето може да сдъвче, да си смачка в устата и да му се случат неща. Тоест не го давим и не го дразним.
всъщност развитието на дъвкателния апарат е това, което подпомага цялостно, т.е. цяла брънка към психомоторното развитие на бебето. Така. Долу-горе, това ще ви кажа за захранването, защото пак казвам, това е една титанична тема. Много важно ми е да ви спомена тук за серията на Мостела за атопична кожа. Тя е страшно богата. 6 продукта са. Показвам ви. Имаме душ крем за миене, душ гел за баня. Имаме шампуан пяна, който е специално за скалпа на атопичните хора. Имаме мокри кърпички за атопична кожа, зеленички. Имаме две омазняващи грижи. И докато олиото на Мостела, което ви показах, масажното олио е 4 сезонно, то тези продукти, емолиентния крем и емолиентния балсам, които са за грижа, за мазане, т.е. за омазняване на кожата, крема, емолиентния крем, той го има и в такава разфасовка, просто ви показвам, че са два вида. Крема е летния продукт, балсама е зимния продукт в серията за атопична кожа. И нещо друго, което искам да ви покажа, е така наречения козметотекстил. Козметотекстила е първо специално разработен. Това е памук, синтезиран, изключително чист памук, в чието влакна са втъкани микрокапсули, в които има 5 активни вещества. Тези активни вещества се отделят при топлина, т.е. когато детето заспи, тялото се стопли, тъканта отделя активни вещества и намалява сърбежа. На тези от вас, които наистина ще имат атопични деца, истински атопични деца с опориращи кървави рани, защото аз съм имала такива 2 броя и трябва да ви кажа, че да видите детето как се чеше на 5 месеца, когато не би трябвало въобще да има моторика. Затова е малко зловещо. Пижамките с всичките шевове са навън, не са навътре, защото към бебето не трябва да има нищо, което да го дразни. Изобщо изключително премерени, правилно направени, 2 размера, 6-12 и 12-24 месеца. Така, за атопичната кожа искам да ви кажа нещо много важно. Ако един от родителите има каквато и да е алергия, независимо каква е стенна крема, хранителна алергия, медикаментозна алергия, вероятността детето да има атопичен дерматит е между 40 и 50%. Ако двамата родители имат какъвто и да е алергичен проблем, вероятността детето да има атопичен дерматит е между... направо се отива към 80%. Така че, ако вие сте алергични родители, няма смисъл да стартирате с серията за нормална кожа. Синичка. Директно, още преди да се роди бебето, си вземете, примерно сега, ако е лятото, вземете си крем душа. Чакайте само да видя къде го оставих. Ето. Крем душа за миене, вземете си един емолиентен крем и крема против подсичане, както ви казах, това за всички видове кожа. Вземете си една слънцезащита, която става за атопична кожа и сте приключили с грижата за кожата на бебето за целия летен период. Повярвайте ми, продуктите ни са свръхикономични. Тук вътре обаче има един дестилат от слънчогледово масло, защото всъщност той, освен захарите от авокадо, които са базисни в серията на Мостела, защото те хидратират кожата в дълбочина, дестилата от слънчогледово масло прави така, че се спояват клетките. Тоест той помага връзките помежду клетките да станат по-активни, кожните клетки, за да може да не се получава това чупене, което го има при атопиците. Проблема, то не е проблем, ами по-голямата фиеста идва от факта, че тази измивната козметика е една идея по-хлъзгаща от всички останали хлъзгащи неща. Тоест, всички бебета, когато ги сложим в ваната и ги сапонисваме, се парзалят, но когато използвате серията за атопична кожа, са още малко по-парзаливи, така че внимавайте с плъзгавите бебета. Ами, мисля, че 1 час направихме лекция. На 6-месечна възраст децата ви все още може да се будят нощем, за да сучат, ако са кърмачета, и това е напълно нормално. Ще се будят, докато не издихнат всичките зъби. На 6 месеца може да видите вече зъбче. На 6 месеца някои от бебетата ви ще се опитват да пълзят партизанската, лежейки, придвижвайки се като черви, други ще са малко по-лениви. Всичко зависи от това как надават. По-пълничките са леко по-тромави, но ако всичко е наред, жизнени са, активни са, гукат, пеят,
посягат и искат да контактуват с вас. Не бива да се притеснявате, не бива да си вкарвате филми в главата. Бива просто да сте едни щастливи жени, които що го да се оглеждат каква е нормата, но не се сравняват една с друга, излизайки на разходка, а пък моето това прави, пък моето другото прави, пък моето на 6 месеца яде кюфте с боб, пък на другото на 6 месеца, на другата яде само кърма и тук тебе някоя кора хляб. Голяма работа, всичките са различни, разнообразни, ние самите като хора сме различни. Надявам се все пак децата ви на 6 месеца да не ядат кюфтета с боб, защото това означава, че сте ги захранили твърде рано и че сте бързали прекалено много и че стомаха им въобще не е готов да се сблъска с тия всичките неща. Имайте предвид, че храносмилателната система и трябват едни ензими да има, за да може въобще да работи като хората. Така че не бързайте с нищо, момичета и момчета, водете се по децата си, гледайте ги внимателно, старателно, какво искат те да ви покажат и се водете наистина по тях. Не дейте да... Нали, отглеждането на бебе не е състезание. В никакъв случай. Всички ще сгрешим еднакво. Спокойно. Просто в различни области. Няма страшно. Все ще прецакате нещо. И това е хубавото на родителството. За следващото бебе това няма да го прецакате, ще прецакате друго. Голяма работа. Велико. Всички грешим, пак казвам. И това ни прави най-разкошните родители на света. Не знам те дали ме вижда, чува ли ме, знае ли? Да, ти чуваш ли ме? Да, чувам те. Чудесно. Ами всъщност, само секунда. Защото се случи нещо. Добре. Мисля, че доктор Иванов се сподели презентацията, но ако може само секунда да изчака, за да може да зададем въпросите си към Ася. Аз докато оправяме технически нещата, искам да започна с първия въпрос, който е от една наша мама, която те пита, може ли вместо мокри кърпи да се използва подобна материя, накисната в чай от лайк? Така, абсолютно възможно е, само че чай от лайка подсушава много кожата. Така че ако нямаме разраняване на дупето, няма нужда да се ползва чай от лайка. Аз, ако ми пуснеш видеото, ще покажа и двата продукта на Остела, които са за почистване, защото са изключително добри. Едната е почистващата водичка без изплакване, а другото е линимента. Обаче не се виждам. Само секунда. Да. Нали знаеш, че аз съм точно толкова нация техническа. Колкото мен. Да не кажа, че съм по-зле всъщност. Много драматично зле съм, но и е много забавно. Така. Но може да се ползва памучен плат с водичка. Няма нужда даже да е преварена. Но пак казвам, когато говорим за почистващата вода без изплакване, така често майките най-често разпознават като мицеларна вода, в нея, специално тук при Мостела, имаме... Ето така изглежда. В нея има захари от авокадо, има екстракт от сапонария официналис, който леко пени и ни е много приятно. Тъй като водите са нещо много важно. Дори да ползвате чиста вода и тензух, простичък тензух, чакайте да си намеря моя, къде е, ето го тук. Простичка тензухена кърпа и дори да ползвате чиста вода, трябва да с единия край като мокрите, с другия край да подсушавате, попивате. Тази водичка по същия начин. Може да си намокрите тензухеното парче, може да измиете с нея бебето от глава до пети. Буквално може да го обтриете цялото бебе. Дори ако си я носите навън в количката и е много жега, може да намокрите тензухено парче и да обтриете бебето, да го охладите лекичко. Другия вариант, който може да използвате е ето този. Линимента е един нов продукт, нов за българския пазар. Това е почистване на седалището на фона на мазнина. В него има зехтин и вода от лайм. Тоест, имате първичен дестилат от маслиново масло, първичен, екстра върджин. Въпросът е следния. Аз ще ви покажа малката форма, защото с нея ми е по-лесно да боравя пред камера, отколкото с голямата. Ето така изглежда линимента. С тампонче за грим може да почистите цялото седалище, без да има нужда да го измивате. Просто почиствате акото на бебето и кожата отдолу остава мазничка и чиста. Обикновено хората в България подхождат много странно в началото и казват, как така ще чистим само с това. Да, това чисти прекрасно и наистина ви гарантирам, че няма да имате нито едно подсечено място, използвайки линимента.
Особено го обожавам за момичета, защото между лабиалните пространства, т.е. между малките и големите странни устни, трябва да се почиства с мазнинка задължително. А тук имаме 99% натурален състав на продукта и това е единственият продукт на Мостела, за който ще видите, че се пише, че се произвежда в Гърция. Защото чудесни хора, производителите от Мостела и лаборатория Експансианс не желаят маслиновото масло да се окислява пъчум към Франция и затова са изградили кратък, мъничък завод до фабриката, от която купуват маслиновото масло, за да може да се ползват директно, без никакво окисление в бебешката козметика. До такава степен педантично се изработват нещата. Дай друг въпрос. Добре, Ели Паскалева ни пита нещо по твоята част, между другото. Здравейте, интересуваме следния въпрос. Ако жената е раждала секцио и при операция и е влят антибиотик, колко време след това може да пробва да кърми бебето си? Ако за този период то свикне с шише, как да го приучим отново на града? Принципно, погледнато реално, огромна част от антибиотиците са съвместими с кърменето. Сега аз няма да говоря тук с марки, но всички пеницилини, това е много голяма група антибиотици, всички цефалоспорини, всички макролиди, това са 3 големи антибиотични групи, са съвместими с кърменето. Всички. И част от другите антибиотици също имат съвместимости. Така че просто трябва да се провери какво е явлива, но обикновено няма никакъв проблем. 2 цезарови раждания съм имала и 2 пъти съм кърмила на следващия ден, като са ми дали бебе. Що се касае до как да го, ако свикне на шише, не може бебе на 5 дни да свикне с каквото и да било. 5 дни не са навик. За навик трябват 90 дни. И на големите хора. 3 месеца е времето за формиране на навик. Имам бебета стояли по 2 месеца в ковьоз, слагам ги на майките и започват да се учат. Така че въпрос на упорство и това какво ще покажете на бебето. Бебето ви има сукателен рефлекс, който е много добре развит и това, че 3-5 дни е познавало силикона като източник на манджа, не значи, че няма се запознае с гърди. Просто въпрос на упорство. Давай, по-нататък. Добре, следващия ни въпрос от Поля и Станислав Стоянови ни питат: здравейте, моята педиатърка, а и ние с таткото решихме да оставим само да се забели пишлето на нашето момченце. Това грешка ли е? Не искам да го насилвам и да е болезнено за него. Точно така, това обясних. Въобще не е грешка, точно така се прави. Общо взето, ако до 10-тия месец няма никаква промяна и виждате само точица отгоре при уретрата, е добре да се консултирате с хирург, уролог, но не и да дърпате кожи и да правите неща сами. Добре, следващият ни въпрос от София Бенчева, която ни пише: здравейте, какво е вашето мнение за антирефлуксните възглавнички? От колко месеца месечно бебе са подходящи? Така, антирефлуксните възглавници са подходящи при бебета с рефлукс. Обикновено рефлукс е от самото начало. Те не са възглавници за главата, те са възглавници за тялото. Това е много интересна ситуация, в която родителите считат, че трябва да сложат само главата на бебето на възглавница. Всъщност антирефлуксната възглавница образува ъгъл и се слага от седалището. И тя се слага на около не повече от 5, да кажа около 15 см от долния край на леглото. Обикновено родителите я слагат, като е така кревачето, я слагат в горния край, където слага възглавницата и бебето се парзаля по нея и всъщност никаква работа не прави, защото тялото му не стои стационарно. Трябва да се сложи долу, при долния край, където крачетата да са опрени в таблата, а възглавницата идва от дупето и да държи ъгъл. Това е смисъла на антирефлуксната възглавница и тя се ползва, когато бебето има рефлукс. Тоест, когато повръща на всяко хранене, често повръща на разстояние колкото от цялото си тяло. И ако това се случва, е добре минимум 30 минути след хранене това бебе да бъде бушнато в майката, а не слагано да легне. Добре, Росица Манева ни пита: има ли смисъл да закупя бебешко гнездо? И ако да, как да го избера? Има смисъл да купите бебешко гнездо. Избирате го както вие намерите за добре. Бюджетно, според вашия бюджет. Неща може да го вземете на старо. Всичко, каквото прецените, може да направите. Бебешкото гнездо има смисъл, защото бебето обича да му е ограничено пространство. Добре, Димана Руменова ни пита: трябва ли да направим нещо по-специфично, освен стандартната грижа за хигиената, за да предотвратим слепването на срамните устни при момичетата? Мазничкото. Линимента наистина е фамозен. Пак ще го покажа. Просто е феноменален. Мазничко.
Мазничко, нормално, хубаво почистване веднъж дневно между големите и малките срамни устни. Лекичко само ги проверяват дали се отварят, без да се натиска и някакви неща. Всичко е наред, малките имам предвид, да не са след. Обикновено то по-рядко е на механична основа, т.е. по-рядко е заради кофти почистване, по-честия вариант на слепване е хормонален. Но имайте предвид, че ако това ви се случи и не живеете в София, много съжалявам, че трябва да кажа и не живеете в София, потърсете и второ мнение, като си мръднете цялото семейство до тук и потърсите лекар тук в София. Добре, трябва ли да къпем по-рядко бебчето, докато му падне пъпчето? Още един въпрос от наша мама. Значи в началото къпем бебето наистина веднъж седмично. Пак ви казвам. Искам хубаво да си сложите в главите, че не му работят потните и масните жлези. Бебето ви няма как да се изцапа. Честото къпане доизсушава и без това сухата кожа. Първоначално може да го къпете веднъж седмично. След 4-6-та седмица започнете да го къпете 2 пъти седмично. Като завърши втория месец и да почне третия, те почват да се потят интензивно, може да го къпете и всеки ден. Но преди бебето ви да започне да се поти от само себе си, собствено да се поти, няма смисъл от ежедневно къпане. Тук ни питат и как стои въпроса с къпането при 3-месечно бебе, хубаво ли да се редува чиста вода и душгел? Както те си преценят. Погледнато реално, когато говорим за козметиката на Мостела, тя е прекрасна, съвместима, не изсушава кожата, напротив, хидратира в дълбочина, има захари от авокадо, не пречи да се използва душгелче за тялото. Пак казвам, при бебе, което вече се поти и омазнява и по сгъвките му мирише на вкиснатичко, нормално е да се ползва душгелче. Добре, още един въпрос от Станислава Пламенова, която ни пита какво е твоето мнение за захранване водено от бебето? Идеално, какво може да е? В смисъл, аз ви казах, книгата на Мария Нориега и сте топ. Добре, и какво е твоето мнение за антиколик шишетата? Ще замълча. Добре, здравейте, бебе на 4 месеца, последните няколко седмици през деня при кърмене, бебчето суче малко и почва да плаче и да се дърпа. И така при всеки опит да я сложа отново. Слагаме на гърда през половин-един час, за да съм сигурна, че е хапнала нещо, но при всеки опит има борба. Когато се събужда и през нощта няма такъв проблем. Какво може да направя аз, за да върна спокойствие? На събуждане. Това е лекичка стачка, съвсем стандартна за тази възраст, съвсем нормално да се случи. И запомнете, че бебетата ви порастват, мили момичета. Да искате едно голямо нещо да го кърмите в позиция като за нормално малко бебе, не е окей. Сложете я седнала, подайте си гърдата и така и няма да е толкова драматично. Освен това, може да и направите вече малко по-големи интервали, не се опитайте да я храните на половин час, предлагайте на 4 часа и ще видите, че в един момент ще си яде доста по-добре. Използвайте времето на заспиване и на събуждане. Това е най-добрия вариант. Дори да спи 40 минути, вие в рамките на 40 минути, ако направите 2 хранения, кеф. И освен това, нощем те си наваксват много. Добре, още един въпрос. Мисля, че ти отговори всъщност във видеото. Има ли връзка между течностите, които майката приема и количеството кърма? Да, обаче, много ви моля, тези от вас, които са току-що родили и имат стандартното начално препълване, не си ограничавайте течностите. Пийте колкото ви се пие. Това не значи, че ще допрепълните гърдите. Много моля. Всъщност течностите са необходими на вашия организъм и това е от изключително значение. Затова пийте вода. Тези, които имат недостиг на кърма, първо ревизирайте леко количествата, които пиете. Вижте, ако е под 2 литра дневно, със сигурност, ако добавите малко вода, ще имам лека промяна, но разбира се, може да има много причини за недостиг на мляко. Така ли е, че това, че пиете 6 литра вода на ден, не значи, че ще имате много кърма. Затова не се предобряйте с вода. В смисъл, отвръщайте на стандартната жажда на тялото. Добре, още един последен въпрос от Мария Тасева, която ни пита: здравейте, нашата принцеса е на 3 месеца и 11 дни. От известно време си яде ръцете и смуче палеца, а след ваксините и това смучене на ръцете спря и да сучи като преди.
Преди по 15-20 минути от гърда, сега по 10 минути максимум и то само от едната гърда. Притеснявам се, бебето е видимо добре, не плаче, че е гладно, но ми се вижда малко като време и количество. Това не е ваш проблем. Спрете да се месите в живота на децата си. Просто ужасни на моменти. Нали, това е нейният стомах, нейният живот и нейното решение. Пишка прозрачно, всичко е наред. Нека си смучи ръцете, това е развитие, нормално, адекватно. Смукането на ръцете не означава глад. Аз го казах доста още в началото, така че моля ви се, не се притеснявайте. Ами добре, аз се благодарим ти много. Нещо да пожелаш на нашите мами за финал. Успех, мили момичета, не се шашкайте и моля спрете.